Доцент Овчаров, след няколко дни предстои лунно пълно затъмнение, което в следващите няколко години няма да може да наблюдаваме от България. Разкажете ни повече за този феномен и какво точно представлява. В понеделник сутрин на 21 януари в ранните сутрешни часове може да наблюдаваме пълно лунно затъмнение. Пълни лунни затъмнения има сравнително често. През миналата година имаше две, едно от които можеше да се наблюдава от България. Това лунно затъмнение ще започне малко след 5:30 сутринта. Тогава започва затъмняването на лунния диск от сянката на Земята. И пълното затъмнение, напълно ще бъде затъмнена Луната някъде в 6:40-6:41 за наблюдатели от София, като максималната фаза е малко след 7 часа сутринта. Препоръчвам, който иска да наблюдава лунното затъмнение, да стане малко по-рано, някъде около 6:30, да погледне ниско на запад, северо-запад. Трябва да има нисък хоризонт в тази посока, тъй като Луната ще бъде близко до хоризонта и ще види лунния диск не с естествения бял цвят, с който сме свикнали да го виждаме по време на пълнолуние, ами Луната ще бъде червеникаво-кафява, кърваво-червена или керамидено-червена, тези сравнения често се използват при пълнолунно затъмнение. Причината за този цвят е в това, че Земята има атмосфера. И тази атмосфера така пречупва слънчевите лъчи, че всъщност дори при навлизане в пълната сянка на лунния диск, земната атмосфера може да се каже, че свети в червено и осветява лунния диск по този красив начин. Силно препоръчвам, който не е наблюдавал пълнолунно затъмнение, да се възползва сега на 21 сутринта в ранните сутрешни часове. Следващото пълнолунно затъмнение, което ще бъде достъпно за наблюдатели от България, е чак през 22-а година, през май месец. Ще има още едно пълно лунно затъмнение преди това, през 21-а година, отново май месец, но то няма да е достъпно за наблюдатели от България и Европа въобще. То ще се наблюдава от Тихия океан, от Австралия, от другата страна на Земята. Освен това пълно лунно затъмнение на 21 януари, тази година има още едно лунно затъмнение, което ще е достъпно за наблюдателите от България. То ще се случи в нощта на 16 срещу 17 юни. То е частично лунно затъмнение, тогава лунния диск ще бъде затъмнен около 60% от него. По време на пълното лунно затъмнение, което предстои на 21-ви сутринта, всъщност Луната ще бъде доста близко до Земята. Просто пълнолунието и затъмнението почти съвпадат с момента на перигей на Луната, т.е. момента, в който Луната е най-близко до Земята, така че ще я виждаме малко по-голяма от обикновено. Има ли райони на София, от които ще се вижда по-хубаво или по-лошо и с какво трябва да сме оборудвани? Къде трябва да отидем? Да направим един наръчник. Как да се подготвим за това лунно затъмнение, за да го проследим? За наблюдение на лунно затъмнение, това е едно от най-достъпните явления за всеки един любопитен човек, който иска да погледне нещо интересно по небето. Не е необходим телескоп, не е необходим някаква особена техника или някакви особени знания. Дори от неблагоприятните условия на големия град, многото светлини и забърсения въздух, Луната се вижда. Единственото условие в случая е наблюдателите от градовете да имат видимост ниско на запад-северо-запад. Там ще се намира лунния диск по време на затъмнението в сутрешния полумрак. Така че това е основното условие, просто да има нисък западен хоризонт за наблюдателя.